Така. Здравейте, приятели! В днешното видео ще играем 99 нощи в гората. Но, за да е по-интересен клипа, има нов гост в канала. И не момче. Ами това е Теодор. Чакай. Ето ги. Така. Влезнал си в играта, нали? Не си ме. Попитахте дали си влезнал в играта. Да, и там някой говори на руски. Ти си активно Когато ти летиш. Пагиш в повече. Имаш и такива. Имаш кал. Демек имаш въглен. Ага. Има и турбички, които са, ето виж как се става. Това зарежда минимум колко много. После ще дърва. И дървата помагат много. Има 6 левел. Трябва да направим до 6 левел. Това ли е макс левелът? Аз ще виждам от тези срещавачи. Дори левел. О, шит, бро. Обърках бутоните. Браво на мене. Да, обаче трябва да се бира и храна, защото иначе така ще умреш от глад и умираш в край. Направо. Чувам ли се? Там в това. Най-вероятно. Всеки сега сте учили на макс телефона. Сега би трябвало да се чува. Къде да се сторна? Ага. И направи. Браво. Обаче трябва... Чувал съм, че идва някакъв трейдър. Ама не знам какво трябва да му дадем. Така сега ще отпълбо на храна. Започва да се стъмва. Там 15-16 секунди. Няма да. Тъмнината е мати направи. Кой? Окей. Защото те първо идва. Кой е? Трябва да се правиш. Окей, лево, защото ти... Тук може ли да се тича? Ага. Брат, къде е огъня? Ага. Огъня е там. Има честове, които трябва да ги отварят. Да, за това съм чувал също. Аз съм против много в тази игра. Да, пожна. Искам да трепем зайци. За храна. Да, обаче ще ти дадат тубани. О, тубичка! Браво. На майко. Елот. О, ес. О, да. Ела, бе. Избега. Стегнах преди Елена. Значи, сигурно първо тиснеш там. Манджа. Бе. Зайка избега. Пък ти казвам, трябва да пазим от телефон. What? Първоначално... Какво викаш? Първоначално ще дойде. Пак нищо няма да ти направи. От това избега от мене. Абе, аз съм сигурен, че той се опасил като ме видя.
Е, са. Един. Бъни хоп. Йоп. Yes. Еди, понеже още не мога да разбера малко контролите с клавиатурата, ще може ли да намериш бъни хоп? Бънфут? Да, такова. Аз съм такова Бънфут. Манча. Дай първо на мен аз да се сложа това, защото няма много такова. И тогава. Окей. Аз си мога. И аз чурих кой. Береха. Ето. Хайде. Тук има ли нещо да вземем? Парички. Намерих чест. Прекъсна. Намерих ти на Аз намерих чест. Гудакс. Да, Гудакс. Не ме бива в английски. Как да ги взема? Мале се внимание, нямаш много къснето с ябани пулт. Yes! Намерих ти на вълча кожа да знаеш. Какво да ги правя? За какво служи? Теди идвам да ти се похваля с моя Гудакс. Ама той ясен Гудакс. Ето ти вълча кожа, ето ти Бънфут. Вълча кожа имам тя. Ще ти трябва. Защо? На мен сега ми трябва. Той е падна, виж. Той е падна. Как е паднал? Откъде? Беше падна. Бързо. What ти казах? Гуцак? Да. Yes! Вълча кожа. Не си я прецакваш. Това ще стане нощ. И като го сложиш, то нямаше да ти... Нищо не разбрах. Вау! Какво става? Той яде мечка. Ти лайк не може. Не сте чух. Лайк не можеш. Да стримвам. Да. Мога, но все още не искам. Не искаш. Да. Добре, Тери, къде си? Бро, се умрем. От глад. Трябва ми манджа. Елена, дали сега може да ме убие? Не, Аха. аз ще покажа колко вълци съм се умре. Ще кажеш колко. Безплатно меже. You are hungry, знам, брат. Гладен си и не мога да тичам. Може да тичаш. Има едно в ъгълче, къде пише спринт. Натискаш го. Играя с клавиатура. Еди. При мен е Shift. Вече е ден. Добре.
Не е ли малко смисъл сега? Искаш ли да отидем някъде да експлорираме? Окей, обаче аз съм сега слагам работи. Слагам работи. Аз съм краля на камера. Нищо. Тубичка по-рано, нали? За разлика, не знам как върви. Теди, къде си, бе? Как? Ко? Виж по картата къде са. О, идвам. При някакви къщи ще. Някакви тия къщи трябва да дават много нощи. Ама да знаеш някои работи. Просто спрях изведнъж да ходя. Намерих супер вентилатор. О, карнивал. Карнавал. О, шит. Гони ме вълк. Теди. Теди. Не. Ами. Мога ли се ревайвна? О. А? Тя пътира лук. Виждам те. Еми, О, това ги да. Чай да видя какво има. О. Какво стана с тези вълчи? Бе. Добре, Теди, сега какво да правим? Няма да кажа. Добре, как да се ревайвим? То знам, но иска пари. Има ли как без пари да се съзидя пак? Да. Как? Добре, че ти дано. Дано така с бензината ти се взима. Така само се отгоре. Брате, Машек. Ти ревайвни, бе. Теди. Намери. Той е дали тук. Той. Хора, според вас, кой е по-добър на тази игра? Според мен аз. Теди е пълен нуб. Умря на първата секунда. Ти умря. Мълчи. Няма да мълча.
Да, сделаме. Картинка и те също да готов. Взели бандажка? Да, ну. Вот так. Еми, явно ще се върнем след като те намери тази бандажка. Има поне бандажки. Значи, две бандажки. Yes! Yes! Добре. Теди му се оживи. Дръж тези бандажки в тебе. Ще е по-добре. Какво? Нали има ли купа? Имам... Да. Що? О, шит! Бегай. Бегай. Не. Теди. Хел, бро. Плиш, хел. Моля те. Теди ще умра пак. Мали, ма ти... Откъде толкова много? Изтрепал шишинските зайци. Група ще иде за няколко башка, че ще бъде човек. Това го скипвам. Къде? Теди, къде си пак не съм? Ама аз умирам и от глад. Ама това е сурово, а? Да, колко нещо. Пак нещо се опитва да ме убие. Не. Аз просто ще седа тук и ще гледам. Не го убих, ама... О, what? Ти ги вкарвам. Добре, сега ако спрем. Умира си ми трябва. Умирам. Я, бързо. Yes! Спасих се. И е тук. Къде? Пред тебе. Хора, тя ме обижда. Казваме за обиколно, че съм сляп. Не ми казва, тя често. Събирай зубното. Какво да събирам?
И ще цели дърва, в момента събирам желязо. Чакай, искаш ли дърва или повече? Ще се грижа за огъня. Пак съм гладен. Бие животни, бебе. Трудно ми е. Много се бързи. Ела тук. Yes. Абе, аз имам мали. Там има и капани. Във всяка имам ултра много такова. Теди, ако си гладна, само идваш тук. На огъня. Има ултра много храна. Половината изядох, но има. 3 бутчета. Какво? Вие се извада никога на бутки. Елена е станал като коза. Мами не. Да не си е. Мисля, че имаше и друг. Не, паднах. Първо. Айде. Теди, ти къде? Аха. Няма. А Теди още тук буквално бащи. Нищо не те чух. Викам, или събирай дърва, или събирай такова. Знаеш ли какво? Аз тръгвам без тебе да експлорвам. Ще прибия всеки един, който ми ще спречи пъти. Да събира. О, не. Който събира, събира. Връщам се. Хора, моля ви, не го питайте. Примерно, ако не знаете как се играе така. Защото той самият дори това е горкички. Тихо. Той има така. Добре, ама... Искам нещо. Събирай дърва. Ама събирам. Не искам вече да събирам дърва. Събирай желязо. Не искам да събирам желязо. И аз това накам. Знаеш ли какво? Ако умра, отивам на експедиция. Ами аз имам бабдашка, така че ще посъждава. Фенерче. Имам фенер. Yes. Хора, искам да пишете в коментарите дали искате още такива игри, като
99 нощи в гората или пък други. Даже може да напишете в коментарите на какво да играем следващия път. И аз не знам. Намерих Може туба с бензин. земя, она много важна. Взех я. Добре. Много ще е важно и да оцеля също. Най-важното Намерих е да още една. What? изгаси огъня. Какво? Най-важното е да не ти изгася огъня, иначе си аут и умираш. Гладен съм. Теди. Умирам. Да се живи спокойно. Ами имам 2 туби с бензин. Умрях. Намери ме на картата просто. Аз съм пред тебе. За теб бук. Как ме влачи като чувал с картофи? Бягай. Има там някакво. Къде никога не. Овца? Не. Значи ти имаш 2 образа в играта. Макс на огъня. Макс на мряда. Абе. Само умираш. Какво да направя? Поне си близо до огъня. Да. Май. Аз повече мандачки нямам. Аз трябва да търся иначе. Аз сега е нощ. Секунди. Получих някакъв achievement. Но за какво вече не знам. Ден 9. Буквално сега мещя камерата по всякакъв начин, за да изглежда султра зеле. Съм такова ютубър стана. Виж, очите не те виждат от стъпката коса. Нека игра. Как го взех? Трябва да намериш пак бандажка. Добре, ще се върнем отново, като те да намери пак с какво да ме зазеви. Къде го скопи? А то няма кой да ходим тук. Мами! Мами! Ако ми дойде някаква мечка, стана ужас. Добре, там поне има тук. Мечка. Ужас. Тези тук ще намери пуска. Мечката ще го убие. Почнем
думи и себе. На кой? Ими хора, както видяхте, завърши доста зле. С тези умряхме. И ако искате продължение на играта, пишете, или пък ако искате да играем на някоя друга игра, пишете в коментарите. И надявам се този клип ви е харесал, така че се абонирайте за канала и ударете лайк нагоре.